Здравейте, приятели! В днешния видео урок ще ви представя плагина NextGen Gallery. Това е един от плагините, които съм използвал още в зората на моите първи опити с изграждане на WordPress сайтове и още тогава бях удивен от това, което той може да осигури като функционалност за изграждане на дигитални галерии и дигитални фотоалбуми в един WordPress сайт. Останете с мен до края на този видео урок, за да видите как може да работите основно този чудесен плагин и не забравяйте да се абонирате за канала на OptiGear в YouTube. Благодаря ви изключително много за подкрепата. Плагинът вече е открит чрез функционалността на WordPress за търсене на плагини и на практика е инсталиран. Това, което сега остава да направим, е просто да го активираме. Затова нека да кликнем на Activate и да завършим процедурата по активация. И така, както виждате, плагинът вече е активиран и ние се намираме на неговия своеобразен welcome екран, на който виждаме едно видео, което дава бърза представа какво представлява NextGen Gallery. Съответно, имате няколко различни подменюто, на които ние ще се спрем съвсем след малко. Но в общи линии най-важното е, че получихме поздравление, че всичко е инсталирано и активирано успешно. Отдолу имате сравнение NextGen Basic срещу Pro версиите. Ние ще използваме Basic версията, която е безплатна, но уверявам ви, в безплатната си версия този плагин може да осигури невероятни възможности. След което имате възможност да запознаете с теми, които са създадени от същия автор на плагина, съответно може да прецените и да инсталирате някой от тях и имате и други възможности в този welcome екран, на който в момента няма да се спираме. Новото в случая е, че получихте подменю в вашия админ панел, който се казва NextGen Gallery и в него имате няколко различни опции. В момента ние всъщност се намираме на overview екрана. Той представлява този своеобразен welcome екран, но отново ще кликнем тук, за да видим дали няма да видим нещо по-различно. Не, както и подозирах, това е точно екрана, на който се намираме. И реално погледнато, нека да видим менютата, които се намират отдолу. Първото меню, на което кликам в момента, ви дава възможност да добавите галерии и съответно изображения. Следващото подменю, на което ще се спрем след малко, ви дава възможност да управлявате вече създадени галерии, след което следващото меню ви дава възможност да управлявате албуми, като албумите са всъщност комбинация от различни галерии. След това може да управлявате таговете, тук също има налични тагове за всяко едно изображение, което ще качите в вашите галерии, настройки на галериите, други опции и разбира се разширения. Нека да създадем нашата първа галерия. В момента подразбиране, като кликнем на този дропдаун, виждате, че няма нито една галерия. Ако имахме галерия, тук можеше да видим някои от създадените галерии, към които да добавим изображения в момента. Но тъй като нямаме, виждаме дефолтната възможност, а именно създаване на нова галерия. Сега ще я кръстим Test Gallery и кликваме Create and Select. След като тази процедура приключи, бутона за създаване на нова галерия изчезва и ние вече сме избрали Test Gallery. Както виждате, тя е налична в дропдаун. Сега можете или да драгнете изображение, или много изображения, или zip архив, който плагинът автоматично ще разархивира и ще приложи за дадената галерия. Ние обаче ще се възползваме от другата възможност, браузър бутона, и ще изберем изображения, които аз предварително съм свалил и които ще добавим в нашата първа галерия. Обръщам внимание, че ограничението е до 40 мегабайта на файл, като най-вероятно това нещо е свързано с лимитите за плод в настройките на вашия WordPress сайт. Но разбира се, трябва да проверите това за вашите инсталации. Може би има ограничение и от самия плагин. Ще кликнем в момента на Browse и се намираме в директорията, която аз съм изтеглил изображенията. Всички те са от Pexels, както виждате от името на всеки от съответните файлове. Напомням за урока за Pexels, от който може да изтеглите безплатни изображения. Линк към него ще имам в описанието на текущия видео урок. И сега просто ще хванем всичките тези изображения. Кликваме Open, изчакваме и понеже в момента се намираме на тестова инсталация под XAMPP, която използва обаче Custom Domain, напомняме за този видео урок. Линк към него също ще имам в описанието на текущия. Нещата се случиха изключително бързо. На друг вид хостинг, локален или съответно продуктивен, в зависимост от скоростта на хостинга и от скоростта на вашата интернет връзка. Този процес може да се случи малко по-бавно, но на практика
Тук стана светкавично бързо, защото съм първо на Localhost и второ, както виждате, всяко едно от тези изображения с минимален, нищожен размер в само няколко килобайта. И така, в момента в който сме приключили и сме визуализирали нашите картинки, ние можем съответно да махнем някои от тях посредством Hix иконката над всяка от миниатюрите, които са се появили. Но ако не искаме да правим никакви корекции, кликваме на .sx files. Ако искаме да прекратим процедурата, съответно кликваме на cancel с add more или съответно чрез drag and drop може да добавим още. Обръщам внимание, че имате възможност да импортирате от медиа библиотеката на WordPress, ако вече сте качили изображения там, или да импортирате цяла директория. Но това са просто две допълнителни възможности за качване на снимки. Най-често, предполагам, ще използвате метода, който показах току-що. В момента, в който сте готови, трябва да кликнете на Upload Six Files. Процедурата отново приключва сравнително бързо, поради причините, които вече обясних. Получавате съобщение, че всичко е готово и до... не знам дали обърнахте внимание, но до всяко едно от изображенията се появи зелена отметка, която гарантира, че всъщност даденото изображение вече е качено и е налично в галерията. Сега отиваме на следващото меню Manage Galleries. И съответно, тук трябва вече да направим настройките на нашата галерия. Кликваме на нея. Това, което сега трябва да се случи, е първо да изберем Gallery Settings от тук. Може да въведете някакво примерно описание. Може да въведете линк към страница. Албумите ще линкват тази галерия към съответната страница. В момента няма да изберем такава страница. Може да изберете коя от всичките качени изображения да бъде Preview Image, или това, което ще се показва като обложка на галерията. Може да създадете нова страница от тук. Съответно виждате къде в момента е качена, са качени снимките. Създава се нова поддиректория в Gallery, която се казва Test Gallery. А самата Gallery е налична в Double Content и виждате името на автора на тази галерия, а това е именно текущия акаунт, с който сме влезли. Може да сканирате папките или директориите за нови изображения и съответно да запазите настройките. Тъй като нищо не сме променяли тук, няма да запазваме нищо, ще скрием това, за да не ни разсейва. И сега, както виждате, можете да прилагате настройки за съответните изображения. Тук може да добавите тагове, тук може да промените заглавието. Това е алтернативният или тайтъл текст на самото изображение. Тук може да добавите описание, виждате данни за самото изображение. С тази отметка може да изключите изображението от показана в текущата галерия. Съответно може да редактирате неговата миниатюра, метаданните, може да видите самото изображение, може да го въртите, ако не ви хареса в вида, в който е качено. И съответно може да приложите процедури по възстановяване от бекъп, ако има нужда, или съответно да изтриете пък това изображение от галерията. В момента, в който сте готови, просто кликвате на Save Changes. Реално погледнато, ние тук не сме направили никакви промени, затова оставяме нещата такива, каквито са. Сега ще отидем на Manage Albums. На практика тук не би трябвало да видим нищо, защото нямаме албум, но може да създадем нов албум и да изберем галерия от него, която да приложим към съответния албум. Ще оставя да разгледате това на спокойствие, а в бъдещ видеоурок аз мога да приложа специално създаването на албуми чрез NextGen Gallery. Manage Tags, ако сме добавили тагове към някои от изображенията или искаме да създадем таг от тук, може да направите това от този екран, да приложите различни настройки за съответните тагове. Gallery Settings, това са генерални настройки за галериите. Виждате какви възможности имате, като всяко нещо, което е с Basic отпред, е приложимо за безплатната версия. Про нещата са за професионалната. Нека да видим Other Option за всеки случай. Имате възможности тук да приложите различни настройки, свързани с изображенията, които да се случат веднага след качване на съответната снимка. Това, което искам да обърна внимание, е именно Watermarks. Ако искате да добавите воден знак върху изображението, можете да го направите от тук. Може да изберете позицията, къде да бъде разположен този watermark. Ето сега, примерно, ако сменя и кликна Refresh, ще видим, че watermarka се поставя на друго място. Watermarka по подразбиране е името на домейна ви, но може да смените текста, може да смените настройките на този воден знак, шрифта,
големината на размера, цвета и реално погледнато в момента, в който приложите това и разбира се изберете тази от Metka Automatica или Watermark Images During Upload, в момента в който качвате изображение в NextGen Gallery, те автоматично ще придобиват воден знак. Това е идеално, ако искате да защитите вашия труд от неправомерна кражба и използването на ваши изображения в други сайтове. Не забравяйте, че всяка една от промените, които се случват на Other Options, както на другите екрани, трябва да бъде запазена от Safe Options. Нека да видим екстеншън за всеки случай. Тук имате различни разширения, които ви дават възможност да апгрейдите NextGen Gallery, за да я използвате за различни други функционалности, но в момента ние няма се занимаваме с това. На практика, след като вече имаме нашата галерия, нека да я добавим в един примерен пост. Първо ще демонстрирам как това се случва в Gutenberg, т.е. новия редактор на WordPress по подразбиране. Кликваме за да изберем блок, избираме блока NextGen Gallery, съответно Add NextGen Gallery, зареждани ето този екран. В момента, в края на неговото зареждане, ние трябва да видим галерията, която искаме да бъде визуализирана. Тук имате дефолтни изображения от безплатната версия. Ще се спрем първо на това, което е избрано по подразбиране. Вие може да разгледате останалите две, като искам да обърна внимание, че Basic Tag Cloud ще работи единствено, ако сте добавили тагове. И така. Insert into page. Сега тук трябва да изберем галерия. Избираме нашата тестова галерия и кликваме на Insert Gallery. След което просто ще кликнем на Preview в нов таб. Изчакваме и в момента, в който визуализацията приключи, нашата галерия в най-базовия си вид е готова. Кликвайки на нея, както виждате, изображението се отваря в цял екран, може да бъде сменено както с клавишите на клавиатурата, съответно мобилно устройство с приплъзване, така и с кликване на тези стрелки в края. Това е базовото визуализиране, но то е напълно достатъчно. Ако бяхме ввели описание и тайтъл, тези неща щяха да се показват долу под изображението. Кликвайки някъде на екрана, ще затворите това превю, съответно може да кликнете и съответно на този хикс тук горе и също ще бъде затворено превюто. И на практика това е всичко най-важно за NextGen Gallery. Горещо ви съветвам да разгледате и останалите теми. А сега, преди да приключим този видео урок, нека да покажа как може да добавите NextGen Gallery, ако използвате и класическия плагин на WordPress. В момента аз вече съм инсталирал плагина Classic Editor, което означава, че в момента вече нямаме Gutenberg, а имаме класическия редактор. Отново ще създадем един примерен пост. Той би трябвало да се отвори, както виждате, в класическия редактор. И няма по-лесно нещо от това да добавите галерия в класическия редактор. Може да използвате или това бутонче от лентата с инструменти, или съответно бутона Add Gallery. Кликвайки на него се отваря сходен екран на този, който видяхме в Gutenberg. Отново трябва да изберете галерия, да изберете опция. В момента ще изберете тази с Basic Slideshow. Кликваме Insert Gallery, изчакваме малко, сега ще дадем на Preview и в момента, в който визуализацията приключи, трябва да видим нашата галерия с автоматично Slideshow. Отново кликайки на дадено изображение, зависимо, че Slideshow-то върви и за него могат да се приложат някакви настройки като скорост и така нататък. Може да кликнете на даденото изображение, то ще се отвори в цял екран. Отново имате възможност да сменяте напред, назад и да затворите по вече познатия начин. На практика това е всичко за този видео урок, приятели. Ако имате каквито идеи въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините, представени страница за контакт на OptiBG. Алтернативно ставете коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата и до нови срещи!